Видинският окръжен съд остави за постоянно в ареста непълнолетните извършители на бруталното убийство в село Гъмзово. Припомняме, че трима от общо пет момчета бяха обвинени в побой над 59-годишен мъж от селото, вследствие на който бе намерен мъртъв в двора си на 2 януари. Според разследването, причината за скандала станала бутилка ракия, която момчетата купили от мъжа, но алкохолът бил некачествен. Обвиняемите запазиха пълно мълчание на влизане в съда, същото направиха и близките им. Пред разследващите тримата признават напълно вината си, но отричат да са имали умисъл за убийство. Решението на съда подлежи на обжалване. Съдът счете, че има вероятност лицата да се укрият или да извършат друго престъпление, поради което взе най-тежката мярка за неотклонение по отношение и на трите лица. Съдът въз основа на доказателствата по делото е приел, че са на лице изискванията на закона за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража по отношение на непълнолетните лица в изключителни случаи съгласно член 386 алинея 2 от НПК. Определението подлежи на незабавно изпълнение. Постановеният съдебен акт може да се обжалва пред апелативен съд София в 3-дневен срок.